Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казва тъм учет? Илия Димитров. Кристиан. Коя песен си избрахте? Pump It. Кога ще поздравиш с нея? Левски Раковски 9-6. Ти? И аз. Друго да те питам ли? Не. Имаш и гадже? Да. Как се казва? Е, тайна. Аре, кажи де. Емо. Ти знаеш ли? Да. Как се казва? Тайната ти е разкрита, брато. Ти имаш и гадже? Не. Той има ли гадже? Има. Как се казва? Не знам. Виж, той не те да издаде. Защото не знае. Защото не знае. Какво ще пожелаеш на Емилия? Не знам. Какво ще пожелаеш на Емилия от негово име? Да скъсат по-бързо. Ще го излъча, да. Кофти, а? Кофти. Нищо, каре. Добре, гледайте ли X-Factor? Да. Кой ти е любимец? Александра. Кой е? Аз не гледам. Що? Не знам. Ти си Емилия и нямаш време. Да. Добре, момчета, много благодаря и пожелавам приятно прекарването. Чао. Hotspot. Hotspot.